Что убить? Знал. Знал. Игорь Волотова. Как какво? Това го знам от 2 години, откакто се запознахме. И какво от това? Аз също те обичам. И какво от това? Как ще осъществим тази обич? Къде? Защото тя е действие, нали? И живот заедно, а не само състояние. Аз ти искам. Готова съм на всичко заради тебе. Но какво от това? Так какво? Това не променя нещата. Разбираш ли? Това, че си честен, чувствителен, светъл, това също не ги променя. То не е достатъчно. То е чудесно, аз затова и те обичам. Но не стига. Не разбирам, че за дума какво искаш. Обясни ми какво искаш още. Искам. Престъпление ли е, че искам 2 рокли вместо 1? Да бъдем заедно с тебе на морето. Да бъдем там дълго, цял месец. Да лежим на скалите. Да пътуваме в зелената вода.